И сота! Ще смучите хобота! А деца... Снимай малко. Снимай който искаш. Снимай каската. Това е Диан каската. Оригиналния. Ще ги знам, бе. Чекай, Срамяма. Мой ден няма да изкараш. Казвам ти го директно. Посвети мене. Светите са на небето. Затова не са на това. Ой, той аз нямам стрес, не знам, че ти си човек. Не знаеш ли, че Крушума накрая оставаме само на снимки? От мен помни едно, всичко се връща, курво, и също се преобръща. Банк, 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 и така зе танк. Просто е, живота е бумеранг. Искаш да те уважават. Тъп ли си, колкото ти го обяснявам, като на олигофрен ще го обясня. Слушай, каска обясни ме, дай снимай каска. Много добър човек. Каската на палката После се чудиш, защо ми се получава. Защо каквото и да правиш, пак не става. Толкова е просто велик, че чак е сложно. Невъзможно е да е невъзможно. Жена ми е да докара. Колко 140 км? Един 40 минути път. Не иска плас ми, Имаш ли ти кола? Твоя? Имам обаче развалина. Какво има? Ами не може да върви. Що не може върви? Какво има? Не знам. Добре, дай ми да отида до Пловдив и да се върна. Ще дам 1000 лева. Изобщо не работи, няма гуми, няма нищо. Не ме интересува, при мен ще работи, аз ще го правя, бе. Тя изобщо не пали, че няма акумулатор, няма нищо. Добре, аз ще намеря акумулатора. Бе, нищо няма в нея, човек. Тя е цялата дроба. Пак ти са за пари. Спри клипа, снимаш ли още? Спирам. Майко.